го на шот! Паракя, паракя! Здравейте, твичери! Завръщаме се с любимите ви епизоди. Риболов в градска среда, тунелите под София, които са направени да се използват от военните и от висшестоящите в тази държава. А сега вътре е пълно с пастърви, който не ми вярва да остане до края на това видео. Никога не знаете какво ще излезе. Слушал съм истории за риби по 5-7 кг, виждал съм снимки на такива, за съжаление, от мазета, така че никога не се знае какви зверове могат да излезат от тези тунели и какво живее там и от колко време. Хайде, тръгвайте с мен! Ето я, първата рибка. Първата рибка. Браво, бе! Първото рибенце. Ето я рибката, удари на Аджимилк с волфрамова глава на Фюстар. Връщаме я бързо обратно. Къде са? Сега ще се пробвам да излъжа, имаше и една голяма. Промина задържана. С тежка волфрамова глава да мога да я вкарам точно където трябва. Трябва внимавам да не падна, а и рибите да не ме видят, но се стоят най-големите риби хора. Ще видим дали ще иска да удари нещо. Удари! Удари! Ооо, хубава, хубава! Кепа, кепа, кепа! Кепа, кепа! Майко, тая полудя! Тая полудя! Хубава, на TJ минала! Кепа! Внимавай да не се хлъзнеш! Дори и кепа няма да стигне от тука! Хубава риба! Много хубава риба, хора! Супер риба! Тая е трофейка! Уха! Трофи! Дано се откачи, за да не я мъчим. Е, сега ще влезем отзад. Точно както и предполагах, там на крайчица удари. Страхотно рибе! Много добра риба. Нямам избор, ще трябва да скоча в бочовище тука. Скоро никой не е идвал. Леле, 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 падам, падам! Rockin' Force, baby! Каналите, baby! Софийските канали отново. Очаквайте много интересно видео. Уху! Липсваше ми стрит фишинга, хора. Уха! С първото мятане и това е от хубавите риби тук на Шитривъра. Страхотна рибка. Повече от страхотна. Тлъста балканка. Първото, което правим, е да я махнем тройката, така че да не нараним рибата. Тук оплашихме всички риби, сега преминаваме нататък. Халабунга! Костенурките нинджа! Влизаме в градската джунгла. Тук са малко по-дивите места. Леко, леко, леко. Излезнахме точно където са рибите, но града. Примамката само падна във водата, хора, и удари. Това изобщо не го очаквах. С пускането удари, не е истина просто. Само я пуснах и удари. Страхотно балканче, бързо да го освобождаваме. Хубаво захапа тройките, красива балканчица, връщаме. Нямаме време да не умориме рибките. Буквално си пуснах тук да си тествам примамката. Е така е тук и удари с първото мятане. Това малкото го харесват, като са по-големи. И леко имат претенции, обаче тоя Little Jack направо му праснаха панаир. Взимаме Аджи Милка. Знаех си, че този силикон ще лови пастърви. Просто е убиец. Той имаше един готин паек на рамо. Какъв паек, брат? Това е тарантула. Махна ли го? Да. А? Паек на работа и като цела тарантула. Fucking shit, презерватив!
Това е да ловите в градски условия. Хванахме презерватив. Ужас! Гръмна! Фак! Фак! Дем! Това е когато ловите в градски условия, хора. Излизат не само пастъри. Е, тук е една грешна стъпка и сте долу в канала. Ако привата е висока колкото мен. Не знам дали е вкусна, но я усещам през дънките. Оригинална е. Това не го правете, защото принципно като слезете тук, първо, че после трудно може да се качите. Второ, че ако дойде водата отгоре и вали на Витоше, тук може да грее слънце, но горе може да има яка буря и да вали и ще ви помете направо в тунелите и ще ви отдави. Така че никога не слизайте, гледайте прогнозата за времето и никога не слизайте в канали. Turtle Ninja Turtle. Е, тук съм сигурен, че има риба в бързая. Се опитам да задържа. Добре. Рапалската примамка задържа с течението. Знаех си! Имам го на шот! Звер в бързото течение! Имаме го удара, обаче течението е много бързо, едвам задържах воблера и удари на Shadow Wrap. Сега да видим как ще успеем да извадим, че нагоре от всичкото и рибата е голяма. Добре, че слезнах. Turtle Ninja. Костенурките нинджа в каналите, бейби. Леле, това е голям парцал. Рибата е голям парцал, хора. Обаче се е закачила леко. Лошото е, че ако отида там, ще изплаша и другите. Аз съм сигурен, че в този бърза има и още риби. И то хубави риби. Нищо. Нека да хванеме тази, пък после ще хванеме и другите. Его кепа на Golden Catch карбоновия. Той е лек подобен за тази работа. Спокойно. Фиши. Леле, тая е най-голямата за деня. За съжаление изплаши всички други риби. Воу. Направо пръска аванс. Се опитаме тук да я мушна. И да я захлупа. Браво е! Трофейна пастърва! Трофейна канална пастърва, хора! Не е истина, освобождаваме го. Ето го Shadow Wrap-чето и рибата, която я хванаха. Рибата е 35 см. Тия рибата е готова. Тръгна. Ще трябва да отслабна. Сега, хора, отиваме в един тунел, който съм хващал най-големите градски пастъри. Там съм сигурен, че има чудовища. Дано да са излезли, защото канала е дълъг 2 км и там има чудовища, които са ми развивали аванса, късали са ми и съм хващал по 3, 4, 5, 50, 60. Огромни риби. Монстър, огромен монстър. Знаете какво прави аванса, да не се отключи на един зелен бомбле. Изправила купица. Много гадно. Има нещо очарователно в стритфишинга, хора. Винаги ме е кефел най-много, тоя риболов най-много емоции ми носи. Чакай, че ще сгази нещо. Е, тука в канала, ела, че ще сгази нещо тук, стой. Здравей, Миш съм аз, приятно ми. И аз съм Диран. Имаме ли стикери, Миро? Ти едно стикерче. Благодаря. Айде, чао и успех, гледай нещо, а не те сгази. Е, тука е топа на топа, тука
са най-големите риби, които съм виждал, хора. Видях риба! Е, тука, виждаш, е това къде се мести, е там е риба. Тръгна да го чупа, обаче се отказа. За съжаление, в този тунел нямахме никакъв успех. Отиваме към следващия. Да, точно, то трябва да е на втори план. Първата тунел на Пастърва. Някои от вас помнят тази поредица, други не. Ето я, първата трофейна Пастърва. Красива дива балканка, много наялена дива балканка. Първата риба в тунела, продължаваме да търсим гигантите. Водата е доста мътна, което означава, че е валяло. Се надяваме, че ще успеем да хванем някаква риба и тук. Хванах я, хванах я! Хванах я! Тунел на Пастърва! Тунел на Пастърва! Дано не се откачи! Дано не се откачи, тунел на Пастърва! Че съм седенична кука! Първата тунел на Пастърва! Бързо, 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 бързо! Опа! Ей, американче! Хванах американче, хора! Най-накрая дебело американче! Тъкмо си мислех, че няма да хвана нищо в този тунел и най-накрая хванах дебела американка! Ето я рибка! Дебело американче, хора. Страшен кеф, страшен кеф. Та успяхме да хванем и в подземията. Ако искате да видите какви хора има тук, които живеят в подземията, вижте старите клипове. Не забравяйте да се абонирате. Ако този клип стигне 50 000 гледания, ще направя втора част. Хайде сега да тръгваме! Твичери, в twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием блокното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!